Какво става, пичове? Добре дошли в новото влогче. Видяхте на местата, където слънцето огрява, е просто брутално. Затова се надявам, когато гледате това видео, деня ви да бъде прекрасен, както днес времето е. Това, дето видяхте, е новото ми превозно средство, така да ви кажа. Малко е странен начинът, по който се кара, особено с една ръка, докато ви влогвам. Обаче е топ, между другото. Сега си изкъпах и ще ходя да си взема някакви плодове, за да може да ям повече плодове, когато ми се яде, вместо да ям месо, чипс и всякакви други глупости, които всъщност ям, поради това, че не пуша. Както знаете, когато пушите, буквално цигарата притъпява вашите нужди от хранене и може да изкарате с часове просто на цигари. Но сега кейса или случая не е такъв от 4 дни вече. Не пуша от 4 дни. Чувствам се адски добре. Между другото, супер готино е да знам, че не съм зависим. Буквално това е правилната дума. Аз не съм зависим повече от цигари и е много хубаво да го знам. Точно поради тази причина ще продължи и съм сигурен, че ще успея да преборя с тази зависимост, която буквално е много безмислена. Тори, взехме си киви, ябълка и имаше розов домат, който реших да си взема да си го направя на салата. Сутринта, като хранение, ви ориентирам, съм ял банан с протеин. След това съм ял една свинска вратна пържола. Сега ми предстои да изям 4 яйца. И за вечера още една вратна с домат. Тази, която я ядох сега, съм я ял чиста. И не знам как вървя с калориите, но важното е, че не ям боклуци. Ям доста по-често от преди, защото преди хапвах поведнъж на ден. И се надявам да си забързам метаболизма така, буквално да го ускоря, защото се налага да работи доста по-често, отколкото преди. Йоу, искам да ви напомня, че G2A са нашия дългопрочен партньор на канала. В техния сайт можете да намерите игри на изключително преференциални цени. Ако си търсите Dead Thailand или всякакви други игри, които искате да разцъквате, Steam кодове, PlayStation игри и дори игри за Xbox, можете да пазарувате в техния уебсайт през линка, който е долу в описанието, като така помагате на мен и канала. И освен това, пестите пари. Имаме да събираме отново части от еконт, както знаете, сега покрай правенето на колата доста неща се случват, дали желано или нежелано от мен, части се купуват, защото просто няма начин. Първо ще се наям и след това ще ходя до еконт да взема една броня от Карко, купена с промокод Фенат за 15% отстъпка за братовчетка ми, защото са ударили отзад. И след това ще ходим да видим Тори какво прави вкъщи, защото сигурно се е побъркала. Това е хапване. Взех храна за кучето, нечовешкия, и сега си взимаме неща за хапване, защото до вечера ще идват едни приятели вкъщи. Не знам, що реших, че нито тук, нито в фантастиката не ми трябва колички, сега се мъча. И търся мазнина за фритюринг, защото Анжи обича да пържиме неща на фритюринка. Без диск бяхме оставили един фритюринка включен и цялата мазнина изгоря. Ето, че стигнах и до фитнеса. Пичове, вече не пуша от една седмица и съм само килограм и половина нагоре, което е много добре. Сега започвам да си нормализирам храненето и се надявам да продължа да го правя, като намаля и вляза в дефицит, даже и докато не пуша и няма какво да ми потиска глада до такава степен. Много добре се чувствам. Днеска е сряда, правим и само едно кардио, ще направим 15 минути пътека, 15 минути колело, ще направим някакво въже и тренировки за корем. Общо взето, това ще е днеска, почил тренировка, не пазарувах и съм готов да правя вечера, до вечера ще се събираме вкъщи и общо взето така. Айде, започваме!
Искам да ви кажа, че кампанията на Betano продължава и през този месец. Ако искате да получите 100% бонус при депозит до 1500 лева и 150 безплатни вратки, регистрирайте се през първия линк долу в описанието, като използвате промокод FENAT, за да се възползвате от самия бонус. Офертата важи само за пълнолетни, така че ако сте над 18 години, играете хазарт и го правите за забавление, а не за да изкарате пари, може да се възползвате от промоцията. Тестваме новата клишка на Тори и има някакъв марш, който минава пред нас. Нямам идея какъв е. Тори се нахапна и между другото много е странно с тази клишка. Не знам колко и харесва, но се налага. Хора, прекъсвам видеото, за да ви кажа, че колкото и да съм си мислил, че това нещо е лъжа и стреса при кучетата, не може да дойде при пиратки и така нататък. Тук, на кадрите, които видяхте, ще видите, Тори се оплаши супер много и аз не можах да го асимилирам моментално, но сега в процеса на обработване на видеото, понеже не ползвах слушалки, тя спеше, чу звука и продължава да трепери, което е ужасно странно. Може да видите самите тикове, които ги прави. Някой се е сблъскал с нещо подобно, буквално може да сподели долу в коментарите, защото имам чувство, че сърцето ще изскочи и не разбирам какво да направя. Спрях звука и сложих слушалки преди примерно 5 до 10 минути. Но тя продължава да не мърда и единственото, което прави, е да трепери. Какво става, хора? Добро утро! Излизаме и отиваме да се постригваме. Ето, че се постригах. Някакви пъпки са ми излезли. И сега отивам до почтата да взема една пратка от Alito на един адаптер, MagSafe адаптер за gimbal на Osmo 4-ката, който ще ми помогне да го използвам с този телефон, понеже самия захват е много голям и трудно пасва тук. Пък за всякакви синемати кадри е яко полезно Osmo-то. Така, бях оставил Тори сама вкъщи, докато работи робота. И за първ път не съм ни затворил в коридора. Искам да ви давам повече свобода. Но сега много е важно да видим дали не е пикала някъде, дали не се е изакала, за да знам дали за бъдеще мога да ви давам тази свобода или не. Така, не виждам да е пикала. Не виждам и да е яла дивана, каквото прави по принцип, когато ние сме тук. И общо взето не виждам бела. Какво значи това? Браво, Тори, ти мина теста. Браво. Браво, момиче. Сега взимам и ще се разходим заедно до екантомата. Нямаше просто къде да спра, беше отвратително. И заради това реших да се разходя от вкъщи до там. Тори. Трудно е с новата клишка, Тори се дърпа, а аз като я дърпна, тя задушава, защото ти е на врата и е свикнала както до сега да е вързана през гърба и тя колкото я се дърпа, нищо не може да стане. Ще ходим на вътрешно и външно безпаразитяване, но сега първо я взема една пратка от екантомата. Еми, какво да ви кажа, взех си пратката, имаме ашваганда и елцитрулин малат. Надявам се ашвагандата да работи точно така, както е описано, защото днеска правя една седмица без цигари и наистина спането ми се промени драстично. Будя се доста по-често и не спа пълноценно. Затова се надявам да ми помогне и да имам пак нормален сън, както преди. Никога не съм имал до момента проблеми с съня, но ето че сега се появиха някакви. И както вече ви казах, ай дойде времето да ви покажа какво си взех от
Proof пак. Между другото, миналия път след поръчката, миналия път ползвах промокода на Георги. Този път ползвах код за 15% отстъпка, който ми даваха след миналата поръчка, което беше много мило. Косте, бе, Тори, мислиш ли, че е мило? Явно да. И така имаше намаление, ако си поръчате два пъти ашваганда. И заради това си поръчах две, така и така ще ги пия. Допринася за нормалната функция на нервната система, подобрява фокуса, внимание, концентрация, спомага за производство на енергия и енергийния баланс, помага за намаляване нивата на кортизол и ежедневния стрес. Така, 3 месеца, тук имаме 90 капсули, което са точно 3 месеца, след това пише 3 седмици почивка и така. Дърпаме ашвагандичката, тук имаме елцитролин малат. Издръжливостта по време на тренировка подобрява притока на кръв и хранителни вещества към мускулите, цитрулин малат и 8 грама по една мерителна лъжичка дневно преди тренировка. И така, общо взето, това са новите неща, които си взех. Цитрулинчето си го и, както знаете, го пия, но просто си взех, за да мога да си използвам промокодчето. И сега ще си дърпам и ашвагандичката, като тези неща ще останат за по-натам, защото цитрулини е много. Добро утро, взехме неща за днешното хранене, 600 грама пилешко филе и 10 яйца, които ще ни стигнат за повече от едно хранене, разбира се. Значи хора, както поверява традицията, с залък на ден вече имаме и нужните тръби за генерацията на колата. Мисля общо взето днешния влог да приключва, тъй като моята работна седмица започва и, както знаете, шибаната матрица 5 дни ще тренирам и ще работя. Какво да правя? Няма начин. Действаме нещата по колата, действаме с фитнеса, виждаме се следващото седмично влогче. Чао!